Кинофенове, снимките на втория сезон на сериала за Шогун започват през януари следващата година. И ето е нещо още по-интересно, което може би от една страна може да е и леко разочароващо за повечето фенове на сериала, а сюжетът на втория сезон ще се развива 10 години по-късно след случките в края на първия сезон. 10 години. В смисъл, това е един доста голям луп между двата сезона, което до някъде ме свежда на факта дали ще видим нашия любим актьор отново в роля или ще го видим вече в по-състрашащ вид, в който неговите синове или дъщери или внуци водят неговите битки. И какво стана с американеца. Също това ще ме е доста интересно. Дали е останал да му помага в там древна Япония или Китай, съжалявам, забравих като цяло концепцията къде се развиваше, или се е върнал при своето семейство. Като цяло ще ме е доста интересно да разберем самия сюжет на втория сезон, къде ще ни отведе, кои са новите актьори, които ще видим и дали ще видим по-интересни битки, които видяхме в първия сезон. Както знаете, първият сезон е базиран на книга, тъй като, както аз съм запознат, не е имал книги дори като за потенциални продължения. Знам, че втория сезон като цяло е развит чрез сценарий, който е заимстван от книгата. Де факто втория сериал не е изцяло базиран на книга. Така че ще ме е много интересно да видя как ще го свържат това и дали ще уважат, както се вика, автора и това негово произведение. Така че скоро повече информация, за да разберем кои други актьори ще видим в филма, какъв ще бъде основният сюжет и кога можем да очакваме самия сериал.